Начален съдийски сигнал на Жереми Пиняр. Да си пожелаем приятни минути с програмата на Диема Спорт 2 HD. Сблъсъка от втория квалификационен кръг на Лигата на конференциите между отборите на Левски и ПАОК. Топката е за гостите от Солун, които ще действат в усираната в дните преди матча атмосфера на стадион Георги Аспарухов е наистина впечатляваща и тя ще бъде сред основните козове на сините. Сега добра възможност за Уелтън. Това ще бъде 1-0 за Левски. Първа минута на двубоя. Уелтън Фелипе открива резултата. Взривно начало на стадион Георги Аспарухов. Сините излизат напред. Кошмарно неразбирателство от центъра на отбраната на ПАОК. И ето как бразилската перла в селекцията на Станимир Стоилов взривява трибуните на Герена. Да, грешката беше факт, но ще отбележим съобразителните действия на Уелтън Фелипе. Ще отбележим, разбира се, и прецизния, хладнокръвния, майсторския прехвърлящ удар над безпомощния Доминик Котарски. Ведно с хореографията на стадион Георги Аспарухов Уелтън изригна, за да даде аванс на сините. Брилянтно отиграване след това, което троянския кон в центъра на отбраната Янис Каргас направи. Литен Майорка. Именно той сега влезе в разиграване с Дъглас Аугусто и топката отново е на левия фланг, където Андрия Живкович се справя с Галчев и центрира. След това ще има добавка и спасяване на Николай Михайлов. Отличен удар от въздуха на австриеца Штефан Шваб и много важно за бързото подреждане в задни позиции при първото стандартно положение за ПАОК. Отлично намери топката от въздуха тук Шваб и много добра реакция на Михайлов, който сякаш видя удара в последния момент. Живкович. Фалцово центриране с левия крак над всички Сонко Сунберг. След това Уелтън ще трябва да запази топката в очертанията на терена. Успя дори да надбяга Хуан Састре. Много по-бърз Уелтън има подкрепата на Роналдо. За сега действа индивидуално. Уелтън ще стреля с десния крак. Отлична работа на Дъглас Аугусто срещу неговия сънародник. И това е още един момент, в който ПАОК отлична работа този път на Сонко Сунберг срещу Андрия Живкович. Така трябва да се действа срещу сърбина с много самочувствие, каквото до известна степен бихме могли да кажем, че липсва на Патрик Габриел Галчев. 4-3 сега за Левски. Георги Миланов за Билал Бари. 2-0 за сините! 19-та минута на двобоя. Билал Бари отново разпечатва вратата на Доминик Котарски. Страхотно контранападение на Левски. Георги Миланов с огромна заслуга за този гол. Не трябва обаче да забравяме какво направи и Сонко Сунберг. А комплиментите в пълна степен са също така и за мароканския голмайстор на Левски Билал Бари. Не Сонко Сунберг, а Уелтън Фелипе, моля да бъда извинен, бе човека, който отне тук. След това се справи с завидна лекота с Хуан Састре. Видяхте къде бе качил десния бек на гърците. Зоната му бе свободна. Свери Рингасон тръгна да покрива Миланов, само че твърде късно, защото дойде този успореден на гол линията пас за Билал Бари. А когато си отбелязал 2 гола само преди няколко дни, самочувствието идва, а с самочувствието идват и подобни отигравания. Въпреки че ПАОК в огромен период от тези 20 минути имаше топката, имаше инициативата, Левски много точно излеч от линия, съден от Жереми Пиняр. Още един път Живкович назад към Дъглас Аугусто. Топка за Састре, ще има удар тук в ръцете на Николай Михайлов. Отлично разиграване на ПАОК отново. Ударът на юношата на Бенфика обаче бе твърде слаб, не хвана топката по най-добрия начин, но още един знак, че Левски трябва да бъде много по-внимателен тогава, когато силен ляв крак е Рафа Суареш, именно той ще центрира остро към далечната града. Страхотна възможност и тук огромен късмет за Николай Михайлов. Един от отборите в гръцкото първенство, който завърши на първо място през миналата кампания по показателя центрирания. Обожава Разван Луческо играта по фланговете, обожават централните защитници Ингасон и Каргас да се включват при подобни стандартни положения, а отиграването
на Рафа Суареш. Неговото центриране, че ще търси Жереми Петрис под ясната крайна линия с дълъг пас. Има ли засада тук на Билал Бари? За сега флага остава долу. Роналдо в наказателното поле ще стреля! Котарски спасява. Нямаше отсъдена засада тук. Отлична и много съобразителна игра на сините, най-вече на Билал Бари, който изведе на изгодна, да кажем, на чиста позиция, но пък на изгодна позиция със сигурност. Останаха съмнения за засада при първото отиграване на Кръстев към Бари. След това категорично Каргас покри Роналдо дос Сантос, който от много малък ъгъл затрудни. Петрис отново ще изпълнява силно към вратарското поле дори. И след това Филип Кръстев стреля рикошет и ново спасяване на Котарски. Четвърти Георги Аспарухов. Тук отново действа много съобразително Кръстев. Топката дойде удобна за изстрел от движение, но право в тялото на хърватина. Билал Бари продължава за Уелтън. Хуан Састре много правилно пласиран, даде си няколко метра аванс и въпреки това Уелтън измъква топката, ще търси далечния ъгъл. Изглежда от началото на сезона Уелтън малко или много прекаля егоистични действия. Имаше някои подобни ситуации срещу ЦСКА 1948 на старта при загуба до голяма степен, но не в пълна степен, лишава арбитъра от възможността за жълт картон. Центриране сега към вратата на Михайлов. Това беше още един критичен момент. Удар от вратата, след като претенциите на футболистите на Разван получат предупреждение. Умишлено ли се наведе в последния момент Сонко Сунберг, няма как да знаем. Може и да имаше закачане, но това в случая няма никакво значение. Марин Петков ще бъде. И 4 минути изтекоха, може би ще пусне и това разиграване. Жереми Пиняр, топка към Халет Нарей, който е връща успоредно на гол линията. Критичен момент, няма да има.